necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, they were unsuccessful. Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow 6 to 8 weeks for recovery and physical therapy. You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself. Let's check on Valora. Здравейте, приятели, аз съм Розгеймър и в днешното видео ние ще играем FNAF Sister Location, втора част, но този път с брат ми Фреди Геймър и с Венъм пак. Така, първо да след... Венъм си мрази живота в момента. Що бе? Не питай. Ето. Sister Location. Пък може да продължаваме с втора игра. С нощ 2. Ариле! Ти готов... Ти не... Те са уфна! Стига сме спамили. Това нещо не го искам. Добър ден, господине. Анахас. И Венъм си чипи гръбнака. For another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes. We're committed to creating a unique and fulfilling work experience. One part of that commitment is ensuring that you don't get tired of the voice that you're hearing right now. Using the keypad below, please select a new companion voice. For male, press 1. For female, press 2. For text only, press 3. For other options, press 4. It seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. Thank you for choosing Angsty Teen. Къде се телепортира ти, бе? Изчезна, отиде в рая. Също не отиш в рая, се отиде в долния свят. Чакай, аз тук нищо не виждам. Той аз нищо не виждам, ама. Някой да натисне проклетия червен бутон. Не, не. Чакай, на мен пак... Да. Не мен продължава. Натисни проклетия червен Elevator бутон. stopped. You know the routine. You can get out now or Не иска да ти гледам Stay here if you want. кията. So, funny story. A dead body was found in this vent once. Okay, so not that funny, but it's a story. Ана! Защо? Така просто ще ходя. Анахас! Okay, let's start with your nightly chores. You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever. Фокси тук е палораш. Фоксиндра. Здравей, Балоричка. I guess Чакай, Ballora has Гетса! other things to do. That should be fun. Ана. Щем са Фреди Геймър да е там вътре. Ще бъде забавно, ако ще се случи. Ай бе, грозно нещо. Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow. Добър ден, господине. Йо. Това е госпожа, бе. Добре, госпожице. Great. Ай, затворя се проклята, остане той искал. There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you Ама to той е Freddy's асансьор, ако очакваш. Това е auditorium. по-голямото асансьор. Хора, аз съм при... Искам да го шокна, бе. Бишашуш. Ано. Бишашуш. Що се му виждам на този задника, бе? Ще гледам просто назад. Motion trigger. Circus gallery vent. Hello.
Няма гледам пък твоя. Ей, ние сме в Балюла. Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order. Аз не я виждам. Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock. Let's try another controlled shock. Аз натиснах. There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby. Please stand by while I reboot the system. I will be offline momentarily during this process. Various other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen. Commencing system restart. Да, знак си е Барола. Они. Motion trigger. Entryway vent. Нани. Натискайте и да... Funtime Auditorium maintenance Какво vent да open. путаме, бе? Ballora Gallery maintenance vent opened. Motion trigger. Technician control. Да, Откъде можем да отидем пред тая? От тук. I don't Nani. recognize you. Оно тази... You are new. I remember this. Ние сме нови, не аз само. It's a strange thing to want to do. То можем да краучваме само, когато сме I'm през водата curious с what events would вентилационна lead a система. person to want to spend their nights. in Помощ! Не искам да съм тук пред тая зловеща женица. Maybe curiosity, maybe ignorance. There is a space under the Тук desk, бутам нещо, не знам какво правя, да мога да се надявам, че ще издървя това място. and it worked for him. Аз пък се надявам, че ще издървя това място. Трябва да звънем на деца You will be safe there. Just try То not те няма да to им make повярват. eye contact. It will be over soon. Всичко е включено. Ана, то Ето те правят рестартиране. виж се, то скуп. И хайт. Лъто, шкибали туалет, това е много яко. Аз сега са... Здравейте, вратите! Това е нещо го държи. Здравейте, господине. Оно, Дръжайте вратата. Не. Даже ще Здравей. помогна на Circus. Даже ще помогна на Circus Baby. Не. Оно, ос. Климаска, при мен не ми се не... О, не. Аз си хващам ръчичката. То би ми показва, че държим. Оно, ос. Те са в чисто две. Нок, кой е там? Твоята бомбичка. Аз помагам. Помощ! Не мога Аз помагам на Circus. Аз помагам на Circus. Само го дръжай. Мисля, да го спусна. Не. Нок. Никой да Твоята бомбичка е тук. Нок, никой да не идва и... Искам да се видя... Искам да се видя спирото на колко градуса ми. Аз па ще кажа нок, никой да не идва. Отварят вратата. Аз не искам, аз се искам. Ти ще умреш. Не, ти. Веном ще умре. Защо? Аз не съм направил. О, вратата се отваря. Аз натис. Нок, ако някой каже нок, Не помогнах. В следния момент. ако някой иска да отворя вратата и ми джампката, ще ги експлодира с RPG в Rivals. Браво. Не, браво, много не благодаря. Вау, не ме интересува. Не, бран, what the Нани. toilets. Windows. Шкибали. When your guide comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually. Даже гледам колко градуса ми е He will tell компа. you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room. If you follow his instructions,
You will Къде die. е ръката на Веном? Ballora will not Oh, return to yeah. her stage anymore. She will catch you. Аз го виждам. The power will be Не ми restored гледайте shortly. екрана, какво правя? When you Правя climb нещо her Ballora по-различно. gallery, Не go гледам, аз slowly. играя. She Ние ще cannot see видим you Балола. and can only аз играя. listen for your movement. Тя не е Балора, When тя you е hear her поничка. music Ние become ще louder, видим бакошинашка, She is growing починаща. Тя е боничка. Да, Ама аз казах, че е поничка. be still. Боничка! Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically. Колко You е will need to много. restart the power system Ще кажа колко manually. градуса видях. Please return to the primary control module. Знаеш колко градуса ми е компютъра? На колко? 88. Нани. Що съм вътре в тялото ти, бе? Знаеш кос? Гледай, виж. Добър ден, господине. Наврях се... Не искам да знам какво гледам. Motion trigger. Circus gallery vent. Оно, То смаза! Така, бе! оно, Що се направих сега в тебе, бе? Бах съм в гъзна, човек. Къв ти You гъс? will now be required to crawl through the Ballora gallery using the vent to your left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not Слушайте, сега disturb трябва да се I will заслушаме за deactivate Балора. myself momentarily Ама as to not някой create трябва да умре auditory и да ни disturbance. насочва. Deactivating. Аз няма да това, Ballora аз ще gallery се maintenance vent opened. Фреди Геймър, дай да го изчакаме той да умре и да ни насочва. Аз го виждам. Аз го виждам този как. Еми ти отивай тогава, аз тук ще стоя и ви чакам. Мокнете! Да ви са ни види заради вас, жречух! Добре, сега ма насочвайте. Аз съм много... Грозната е тука. Аз пък съм най-прост. Тръгвай. Аз пак направо съм... Спри! Аз не... Добър ден. Тръгни. Здрасти. Спри! Много си зле. Ти си по-зле от мене! Оф, майко, и тримата сме зле. Да, съм... Грозна си. Толкова си грозна, че искам да излетя през джама. Аз съм шега новия апдейт на DOS. Не, аз продължавам. Ако умера джампа, окей. Ко? Да се разбрал. Аз те разбрах достатъчно много добре. Въпросът беше на кого му беше нужно да чуем това. Скип! Оно, Пълно допенци. аз няма да мърда, аз ще знам. Грозна поничка. Чак не искам да та ям, защото ще поварнала като те изям. Фреди Геймър, тръгвай! Чакай, че аз Тръгнете! Аз няма тръга. не ме страх. Не ме страх. Фреди Геймър, тръгвай. Спрете! Аз мина през него. Аз не ме хвана като... Тръгнете! Спрете! Оно, ос. Някой... Тръгнете! Вече, Тръгнете! аз не думам, че ми страх. Спрете! Оно, аз не съм знал. Тръгни! Не ме направо... Какво стана, бе? Спри! Що се ядоса, бе? Не спираш да му казваш името. Не съм свикал. Тръгни! Оно, аз направо се убих панталоните. Спри! Тръгни! Тръгни! Тръгвай. Оно, ос. It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible. Тръгвай. Човек да се свера панталоните. Спри! Късмет. Давай. Тръгни. Някой вижда ли ме как нещо ми се случва? Аутъра ми. Аз ще спра. Давай, де! Оно, то сме мина върху. Здравейте, госпожо! Давай. Тръгни! Това не е госпожа. Спри! Оно, ос. Това не е госпожа, а е мъж. Тръгни!
Брат, му такова време му каза да тръгне, той не слуша. Давай! Спри! Ей, страх, май. Оно остас. Чакай. Оно остас. Чакай. Тръгни. Motion trigger breaker room. Така, аз You ще may гледам now да interface Фредди. with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to Спри! reconnect. Махни се. It's bedtime. Let's go back to our Никой не stage. го интересува, жено! You must be hearing things, silly. Тръгни. Оно ост комплет. Тръгнато. Спри! Calm down. Оно Go ост, back to не sleep. говори тупо. No one is here. Майко. Go back to sleep. Не, No one is Тръгни. here. няма майко. Спри! Деламе четвърта. Тръгни. Nope. No one is here. Спри! Calm Не си down. Go пуснял. back to sleep. No one Тръгни. is here. Не, готово. Спри! It's bedtime. Не. Let's go back to our Това на stage. мен нещо ми се случва. You must be hearing things, silly. Тръгни. Да. Спри. Nope. No one is here. It's bedtime. Let's go back to our stage. Бат, аз го виждам. Oh, calm down. I think it was just a Тръгни. mouse. Nope. Чакай. No one is here. Продължавай. Спри! Go back to your stage. Отила си на Everything is мястото и okay. бомбаш. Calm down and go back to sleep. Тръгни. No one is here. Аз имам до 60. Спри! Тръгни. Go back to your stage. Everything is okay. Спри. It's bedtime. Let's go back to our Тук stage. ти гледаш Danger Level. Everything is okay. Let's go back to sleep. Ба, при мен Calm какво се down случва, and go човек? back to sleep. No one is Аз го here. виждам. И Той аз го виждам. Go back to your stage. Тръгни. Everything is okay. готово, там нещо не хочу да. Кажи ми. Спри. You must be Аз hearing трябва things, да silly. Място. Връщай се на мястото! Връщай се на мястото, бе, грозно Ти чудо. можеш да го правиш, може да го правиш, докато той още е надалече. Mouse. You must be hearing things, silly. Oh, calm down. I think it was just a mouse. Добър ден, господин. Calm down and go back to sleep. Да. No one is here. Go back to your stage. Everything is okay. You must Спри. be hearing things, silly. Nope. No one is here. You must be hearing things, silly. Спри! Calm down. I think it was just a mouse. Господин, няма да докосвате моя брат, аз съм тук, ще го убия ако трябва, аз съм ти без това дух и без това, ще видите ли гръци кошмари като... Спри! Calm down and go back to sleep. No one is here. Get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room. Go back The to your last stage. четири. Everything What is was okay. none? You must Чакай. be hearing things, silly. Ти няма да го докосваш, грозно нещо. Everything is okay. Да бе, аз пак виждам в FNAF 4 тук. It's bedtime. Няма го, Let's няма go го. back to our stage.
Аз ще кажа когато. Тръгна. Давайте. Let's go back to our stage. Great job. This completes your tasks for the night. Please proceed back through the Ballora Gallery with care, and we'll see you back here tomorrow. О, но. Тръгваме. Ос. Така, чакай. Тръгни. Страх, мрак. Тръгни. Тя е надалеч. Давай. Чакай. Тръгни, ще кажа кога да спреш. I can hear someone creeping through my room. Имото да веднъж. Нямам. Perhaps not. Ела малко на дясно. Че близо си до Балора, затова. Вана. Давай натам, наляво сега. Дърне Страус. Давай. Как ти... Тъй като аз съм тук собственика на този сървър, аз имам по 2 вота. Аха, добре. Правиш видео. Не те искам. Daddy, just once let me go play with her. She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me? Не. Ама тук не го няма сътънгото. При мен нищо не ми се случила. Аз ще усиля звука само. Welcome back to another pivotal night of your thriving new career, where you get to really ask yourself, what am I doing with my life? What would my friends say? And most importantly, will I ever see my family again? We understand the stresses of a new job, and we're here for you. To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride as relaxing and therapeutic as possible. We offer contemporary jazz, classical, rainforest ambiance, as well as a wide selection of other choices. Using the keypad below, please type the first few letters of the musical selection you would prefer. На мантор с вас тръгвате. Аз те виждам, че мърдаш. Мърдам. Каза първи път странно на сърце. Ще видим фронта, Ана виж по-дома. Яла тука бе. Тук това нещо. It seems you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it. It looks like everything is as it should be in the Ballora Gallery. Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage before entering. Now that your elevator experience has been customized to your needs and you're thoroughly relaxed, it looks like everything is as it should be in Funtime Home as yesterday. There is no need to check by a substantial amount. Please refrain from entering the pressurized areas. Proceed directly to Funtime Auditorium. Funtime Auditorium maintenance vent opened. Чакай. Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure unforeseen malfunctions from today's show. However, your nightly duties will perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, they were unsuccessful. Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow 6 to 8 weeks for recovery and physical therapy. You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself. Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage. Разкарай се от нас! Махни се от лицето ми! Внимавай, това е апокси. Страх му. И да тая се. Ти грозно развалено нещо! Чакай!
Чакай го първо той да мръдне. Страхме. Бътот мати. Като сма изяде така здрата, че умрях от любов. Fuck she middle out. Чакай, искам да видя тук какво е. На мама страх, човек. Маминката е страх. Бобуш. Давай. Маминка. Тръгвай. Панталоните. Давай, чакай. Давай, тръгни. Спри! Той ще те зададе. Как ме пипна? Като е грозно говно това. Ти е грозно нещо. Ще получиш най-голям си кошмар. Аз какъв много трябва да мина, че не знам. Трябва да отидем при Балора. Каква ти балора, бе? Не. Съкърс бейби трябва да отиде. Не при Circus Baby. Трябва да минем през това ниво. Да, през Фъртен Фокси. Разбираме, че трябва да отидем след това друго този ниво, след това ще сме на Балор, на това. Знаем на кой. Аз на Изус. Къде лана сам? Защо та страна, бе? Да видим какво прави тази ненормалната. Motion trigger. Circus gallery event. Знаеш се, аз давам назад, иска да правим. Ти преминай, аз съм тука. Когато не се. Тука. Тука нищо не мога да. Did you know that I was on stage once? It wasn't for very long. Only one day. Чакай малко. What a wonderful day, though. I was in a small room with balloons and a few tables. No one sat at the tables, though, but children would run in and out. Some were afraid of me, others enjoyed my songs. Music was always coming from somewhere else, down a hall. I would always count the children. I'm not sure why. I was always Чакай, как се побираме това малко място, защото се виж как изглеждаш, аз съм така изглеждам. Then two, then three, then four, then two, then none. They usually played together in groups of 2 or 3. I was covered in glitter. I smelled like birthday cake. There were 2, then 3, then 5, then 4. I can do something special. Did you know that? I can make ice cream. Although I only did it once. There were 4, then 3, then 2, then 1. Something happened when there was one. A little girl, standing by herself. I was no longer myself, and I stopped singing. My stomach opened, and there was ice cream. I couldn't move, at least, not until she stepped closer. There was screaming for a moment, but only for a moment. Then other children rushed in again, but they couldn't hear her over the sounds of their own excitement. I still hear her sometimes. Why did that happen? Аз никакъв код не можах да правя. Ай, махни се, бе! Спри да замърдаш. Нищо не виждам заради тебе, махни се от мене. Аз съм отзад, дето ти е в дето съм. Спри да мърдаш. Спри да мърдаш. Ще те убия, Фреди Геймър. Ама аз си виждам гласа. Както и аз това ти го виждам.
Това е флаш. Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Как шита на... Аз напускам, че съм гъч. Как? Маската си е там напред, бе, човек. Ще стигнем докато тос не спе да на хапва. Да направи FNAF 4. Не, Аз. скука. Мистер Денес. Човек, не манма на мен. Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. Тигро! Чакай, трябва да дадем по-напред, но то ще стане много сложно. И да стане по-сложно, се хвърля през джама. Не мога да права, че умряхме за това паче. Умряхме 15 000 пъти, ако трябва да кажа. Ако бяхме, направихме FNAF 4, трябва да сме свободни. Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room. Да, ти са невери. Как? Добър ден. Тус машина е бахти хакеря. Къв ти хакър, бе, това е един малък нуб, който не спря да ме убия. Значи е просто. Фокс има той И хакер. сега ще го разсея. Трябва да го снимаш. Аз го виждам. Как го снимаш? Че ли си го снимаш? Добре, е. Давай просто мордай напред. Ти се обърна. Дай, ще се пробваме още веднъж. Още един път и след това ще ви кажа. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to... Как така? Това малко грозно. Не хвана! Защото е грозен, с грозно тяло и грозни вътрешности. Виж му го. Виж го какво прави то с малкия. То се бах се още. Добър ден. Аз на... Как, ма? Потом. Давай. Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room. Не внимай! Когато видиш, че си много близо. О! Тара! Как е Тос? Тос не се мърда! Лош! Да, толкова време трябва да... То, що не се разкарва, бе? Да, Тос не мърда. Трябва да направя. Даш! Ос! Да!
Давай! Геймър. А? Какво е това? Какво? Какво правиш? Нищо, на нощ 3 сме. А, Това е Рокси! То се толкова зле. Давай, човек! и аз искам да дойда. А? И аз искам да дойда. Окей, ако време ще почне. Добре. И двамата умряхме! Това бах ти хакера, този фонтан е фокус. Кога ще гледате това видеото, абонирайте се канала и очаквайте трета част на... Това е бах ти хакера! Чао!